Аврамов. Изненадващо или не, Хаскъл побежда. Нарушение срещу Алексеев, ще има картон за Златинов. Финтира Борислав Стойчев преди да направи това подаване към Деян Лозев. Проказва също. Цялата ситуация. Центрирането на Мартин Райнов и удара с глава на Митко Алексеев, който бе оставен напълно непокрит от Живко Атанасов и Мамадук Колибали. Прекрасно подаване. Алексеев преди около 15 минути го направи сега в 37-та.
на левия защита на Левски. Продължава на Амда Модел. Опитва подаване и това е гол. 1-0 за Хасково. Хасково бъде чрез топта чрез Димитър.